Гледате сутрешния блок на Bloomberg TV България. Съединените щати може да направят Кения първата африканска държава, която да получи финансиране по законодателния акт за интегралните схеми и научните изследвания Chips and Science Act. Това стана ясно миналата седмица покрай визитата на президента на Кения Уилям Руто в Съединените щати. Сега ще коментираме темата с доцент Едуард Маринов от Института за икономически изследвания при БАН, който е преподавател в Нов български университет. Добро утро и благодаря, че сте с нас. Добро утро. Доцент Маринов, какъв потенциал виждат Съединените щати в Кения? Защо се насочват точно към тази африканска държава? Потенциалът е огромен. Всъщност потенциала на цяла Африка е огромен в информационните технологии и много компании го доказват. Самия факт, че и в момента огромни мултинационални компании, базирани в щатите, инвестират и изнасят голяма част от IT услугите в Африка. Конкретно в Кения е разположен един от големите центрове на Мета. Показва, че потенциала наистина е много голям. Факт е обаче, че президента на Кения не беше за това в Америка. Това, за което се договориха с Джо Байден, всъщност е един така приятен жест от страна на САЩ, ако мине през Конгреса. Така наречения ЧИПС закон е предвидена обща инвестиция за стимулиране на американското производство на полупроводници, чипове, въобще хардуер, свързан с компютри и развитието на софтуер, най-вече в областта на изкуствения интелект, за около 280 милиарда. Това, за което се договориха, е за 1 милион. Така че наистина става въпрос за символичен жест. Уилям Руто беше в щатите, за да се срещне, от една страна да се срещне с големи технологични компании в щатите, което направи преди да отида в Вашингтон, посещавайки Атланта. От друга страна, всъщност фокуса на разговорите с Джо Байден беше най-вече свързан с това, че Кения се включва в мироопазващата операция в Хаити, където щатите от няколко години твърдо отказват да изпратят свои военни сили, но пък осигуряват финансиране, и то доста сериозно. Кения вече изпрати и мисля, че до края на месец юни ще попълни целия контингент от 1200 човека в мироопазването на Хаити. Защо Кения? Каква е връзката между Кения и Хаити? Всъщност региона на Източна Африка започна доста активно да участва в всякакъв тип операции, свързани с опазването на мира. Те започнаха с операции най-вече в Африка. Малко по малко Кения, като лидер в източноафриканската общност, успя да осигури решаване на дългогодишни проблеми в съседни на региона държави и по този начин да ги привлече и в общността. Говоря за Демократична република Конго, за някои от проблемите в Мозамбик. Видяхме и последния член на източноафриканската общност, Сомалия, към която също ще бъде насочена такъв тип военна помощ. Оказва се, че това са държави, които притежават достатъчно добри военни ресурси, които са използвани военни ресурси, не са латентни. И света започва да ги използва там, където има нужда от тях. Да ви върна на основната тема на разговора, намерението на САЩ все пак по някакъв начин да подпомогне Кения в областта на високите технологии. На какво ниво е развитието на технологичната екосистема в Кения? На много високо. Ще го кажа по този начин и ще дам един много конкретен пример. Както вече казах, в определени държави в Африка, Кения е, между другото, може би най-добрият пример за това. Финтек услугите се развиват изключително бързо и добре. Аз нямам спомен кога ние започнахме да ползваме мобилно банкиране, но ще ви кажа, че в момента мобилно банкиране се използва от над 90% от кенийското население.
и е въведено през 2007 година с покритие от близо 20% на кинейското население. Изключително много местни висши училища предлагат програми, свързани с информационните технологии. Все повече и повече интерес към такъв тип програми, особено свързани с изкуствения интелект, започва да проявява и Китай. И всъщност тази заявка на щатите може би до някъде е свързана и с желанието на щатите да влезе отново в борбата с Китай на африканска територия. Това ще я да ви попитам за геополитическия мотив при това заявено намерение за подкрепа на технологичната екосистема в Кения. Съединените щати в момента подкрепят ли Кения и кои са другите държави по света, така велики сили, които също имат големи интереси там? От гледна точка на развитието на тази информационна екосистема, всъщност най-големия инвеститор и най-големия помощник, така ще го наречем, е Китай. И то не само в Кения, в цяла Африка. Китай много отдавна осъзна потенциала на африканските държави от гледна точка на изключително младото население, от гледна точка на прескачането на технологични етапи, което се случи в Африка. Говорили сме за това, че в Африка всъщност е най-високо ползването на мобилни технологии в целия свят, тъй като те просто прескочиха жичните интернет технологии. Америка още от преди година и половина, когато Байдън събра при себе си африканските лидери, заяви силно желание да подкрепя компаниите си за тяхното развитие в бъдеща технологична Африка. Не трябва да забравяме, че и 30% от населението на света под 15 години живее на този континент и това са бъдещите наши работници, но и бъдещите наши потребители на информационни технологии. От друга страна, производството е евтино и дори тази сутрин видях едно много интересно писмо от служителите на Мета в Кения до Джо Байдън, в което те казват, че такъв тип подкрепа трябва да бъде обвързана и с някакви средства за защита на труда, защото заплатите са изключително ниски. Даже в писмото се споменава за това, че на тях им е забранено да се сдружават, да направят профсъюз, така че да могат да поставят по-сериозни искания пред работодателите си. И може би това е, което Китай използва. Китай, както знаем, използва такъв тип помощ за развитие и въобще споразумения, свързани с инвестиции, които не обвързват по никакъв начин с демократични ценности, свобода на словото и така нататък. Кения е бивша британска колония. Какъв е европейският интерес в Кения и въобще има ли го поставен на масата? Предполагам, че в следващите 10 дни ще започнем в Европа от много да говорим за Кения и не само за Кения, въобще за източноафриканската общност. Интересът е, разбира се, голям. Въпросът е, че от доста години насам почти нищо не се прави за защита на този интерес, с изключение на заявени и така демонстративни прояви на интерес. Нещо много интересно преди около 2 години, за първи път въобще в историята след Втората световна война, френски президент посети Кения, най-вече за да защити интересите на енергийните компании на Франция в региона. Европа обаче ми се струва, че остава малко назад в тази сфера, в борбата за геотехнологичното бъдеще на Африка, а тя е изключително важна и от гледна точка на населението, за което вече споменахме, и от гледна точка на това, че изключително много от големите компании по света
започнаха да инвестират в информационни технологии в Африка. Вече споменахме Мета, но трябва да споменем огромните инвестиции на Amazon, на Google, Netflix, които дори разработват собствени решения за мобилни връзки и така нататък. А България прави ли бизнес с Кения? Мисля, че има една технологична компания, нейният главен изпълнителен директор ни е гостувал, който има офис там, която има офис там. И това до някъде не е само една в интерес на истината, до някъде е свързано и с развитието на финтек пазара и в България. Кения наистина се превърна в, може би, не мога да кажа в абсолютно точни цифри, но може би е третия най-голям финтек хъб в света, след Щатите и Китай. И знаем, че този сектор се развива и в България доста активно. Там има подготвени кадри. Освен всичко друго, законодателството на Кения е прекрасно в областта и на информационните технологии, и на финтек, и на електронната търговия. Такова, което е генерично законодателство, без да е променено твърде много. Даже в последния случай, в който Европейския съюз променя директивата, свързана с електронната търговия, се консултираха с закона на Кения европейските законодатели. Много интересно. Доцент Едуард Маринов, от Института за икономически изследвания при БАН. Ни гостува, обсъдихме визитата на президента на Кения в Съединените щати миналата седмица и резултатите от това посещение.